Ще ми повярвате ли, ако ви кажа, че знам как значително да намалите сметката си за ток? Изгледай това видео до край и ще видиш как ще попълним електронна апликация за получаване на 100% безвъзмездна помощ за инсталация за битово гореща вода. Разработих тази програма като заместник-министър на енергетиката. Стартираме попълването на апликацията с първа стъпка, а именно влизане в електронната платформа ISUN. За тези от вас, които не са влизали в тази платформа, може да я потърсите в Google, веднага ще ви излезе на първо място в търсачката. След като влезем в ISUN, има три големи бутона, които ще ви излязат на екрана. Натискаме електронно кандидатстване, зеления бутон. След което, горе в дясно за тези от вас, които до момента не са попълвали електронно каквито и да е форми в ISUN, натискаме вход и трябва да изберем за тези от вас, които имат вече съществуваща потребителско име и парола, за тези, които нямат, създаваме нов профил. Профила попълвате имената си. След това натискаме бутона Продължи. Регистрацията премина успешно. На посоченият имейл адрес ще получите линк за потвърждение, с което може да активирате профила си. Влизате съответно във вашият имейл. Рефрешвате. След като сте рефрешнали, трябва да влезете в вашата заявка и да натиснете линка. И вече имаме готов профил, в който трябва отново да въведем своята парола за потвърждение. Сега е само необходимо да въведем паролата. И влизаме вече в апликационната форма. Тук предстои попълването на формуляра, което започваме да правим заедно с вас в детайли. Следващата необходима стъпка е да отворим нов формуляр, с който да започнем кандидатстването. Това, на което искам да ви обърна внимание, е, че след като сте създали профила си, обикновено отнема няколко часа, за да могат в системата колегите да потвърдят и съответно да ви се отворят всички полета за попълване. След като отворите формуляр, е необходимо да щракнете на нов формуляр. Отваряйки нов формуляр, трябва да слезете почти на дъното, скролвайки през екрана. Това са всички процедури. И трябва да стигнете до тази процедура подкрепа за енергия от възобновяеми източници с домакинства, покана 1. Щраквате върху нея. Изключително важно е не само да следвате всички стъпки, които ще ви покажа, но да обръщате внимание и на всички срокове и документи. Срокът за кандидатстване е в началото на 5 месец и приключва близо средата на ноември, на 10 ноември 2023 в 5 часа. Всичките насоки за кандидатстване, въпроси и отговори също са окомплектовани и са приложени към документацията. След като веднъж сме създали профила си, отнема, пак казвам, малко време, за да бъде одобрен и да ви се отвори платформата, за да може да продължим заедно да попълваме формуляра. След като сме извършили регистрацията, виждате, че вече имаме активен бутон Ново проектно предложение. Щракваме върху него. И сега започва същинската работа. Не искам да се притеснявате, всичките детайли, които са свързани с попълването на апликацията и на формуляра, ще ги извършим заедно. Първата част на формуляра са основните данни. Отваряме. Виждате, че има полета, които трябва да бъдат попълнени. Тук е изброена оперативната програма, приоритетни оси. Тук е наименованието на проектното предложение, което ще попълним. Срокът на изпълнение, съответно населеното място, което се избира с падащо меню и съответно кратко описание на проекта. За да бъдем по-ефективни, попълних съответните полета, през които ще минем заедно.
Наименованието на проектното предложение до 400 символа. Тук не е задължително да бъдем разточителни. Соларни панели за моя дом. Това, което ви препоръчвам с едно теренце, тук да напишете и населеното място и адреса, за да може колегите в енергетиката, които по-късно ще разглеждат вашите апликации, да могат да разграничават между различните проекти и да не излиза с едно и също наименование на всички, които желаят да копират този текст. Срокът за изпълнение между 1 и 18 месеца. Мое мнение, 12 месеца са абсолютно достатъчни за изпълнението на този проект. Естествено, някои от вас могат да посочат и 18 месеца, което ще ви даде по-дълъг срок на изпълнение. Населеното място, в случая вие избирате вашето населено място. Аз съм избрал Бургас. Съответно, ДДС е допустим разход по проекта. Трябва да сложите отметка или по-скоро синята точка да дойде на да. И съответно кратко описание на проектното предложение до 2000 символа. Тук моля да съобразите с вашата специфика на вашето населено място и сградата, с която ще кандидатствате. Описанието, което съм вкарал, върви в следната посока. Живея в къща в бургаския квартал Сарафово. Отоплявам се с неефективен източник на твърдо гориво, теренци въглища. Тук искам да ви обърна внимание, че в насоките за кандидатстване, където беше описан и срока от коя до коя дата ще може да кандидатствате, на страница 9 е описано кои са неефективните източници на енергия, вид на неефективния източник на топлинна енергия, печка, котел, камина и други, и използването от неефективен източник на топлинна енергия, твърдо гориво, дърва, въглища и други. Така че там на страница 9 също може да обърнете внимание, ако имате също печка на твърдо гориво, която не е на въглища, на дърва или камина, също сте допустими и може да кандидатствате. Целта на проектното предложение, продължаваме с текста, целта на проектното предложение е чрез въвеждане в експлоатация на слънчева инсталация за битово горещо водоснабдяване да се увеличи потребяването на екологично чиста енергия и да се намали потреблението на твърди и неефективни източници на топлинна енергия. Приключихме с първа точка, основни данни, и можем да преминем съответно към втората, данни за кандидата. Отново ще отворя полетата, за да може да видите тук Булстат с падащо меню или ЕГН. Повечето от вас ще кандидатстват като физически лица, номер на кандидата и съответно всички тези полета, които ще попълним заедно с вас. Тук информацията е доста повече в сравнение с първата точка, но не се притеснявайте. По всяка една от точките, които ще разглеждаме, ще ви подам детайлна информация, която е експертна, проверена и няма притеснение от гледна точка на коректността. Затова след като гледате видеото, в коментарите всеки един от тези текстове, който виждате тук, ще е копиран, за да може да използвате част от текста и съответно да го напаснете спрямо вашата апликация. Готови сме и с данните за кандидата. От падащите менюта съответно избирате Булстат за собствени професии, въвеждате в това поле вашето ЕГН. В пълния му формат виждате, че последните цифри при мен умишлено съм ги скрил. Пълно наименование Жечо Дончев Станков, по същия начин на английски език. Тези полета не са активни, така че не се притеснявайте, няма какво да правите по тях. Седалище, държавата отново с падащо меню се избира. Населеното място, продължаваме с адреса, на който е самия обект, където живеете, пощенския код, адреса. Съответно имате право да посочите алтернативен адрес за кореспонденция. В моя случай съвпада изцяло. Отново държавата, града, пощенския код, адреса. Имейла за кореспонденция излиза от самата програма и телефон за връзка е необходим да бъде посочен. Лицето за контакт, имейл адреса допълнителен, още веднъж да се въведе и телефонния номер. С това и съответно има възможност за допълнително описание. В този случай не мисля, че има какво друго да описваме за данните на кандидата. Така че спокойно можем да преминем към следващата точка. Затваряме данни за кандидата и стартираме с следващата точка, която е план за изпълнение. Отваряме
И трета точка, план за изпълнение. Тук има много детайли и дейности, които заедно с вас ще добавяме, като различни полета. Като натиснеш добави, се отварят абсолютно всички дейности, организации и стойности, които трябва да опишем съвместно. Това е свързано също и с добавяне на допълнителни месеци, в зависимост от месеците вече, които посочихме за изпълнение, но всичко ще го обясня лесно и така че съм сигурен, че ще го разберете. Понеже текста е много, използвах възможността да го попълня и да минем за по-лесно през него, за да ви обясня. След като отворите плана за изпълнение и дейности по проекта, след като дадете добави, в дейност 1 ви излиза празно поле. Програмата взима тези данни от информацията по-долу. Първата графа, която трябва да попълните, са дейности до 400 символа. В дейности сме описали доставка и монтаж на слънчева инсталация за битово горещо водоснабдяване, включително техническо въвеждане, скоби пускане в експлоатация, настройки, първоначален инструктаж на ползвател. Описанието, целта на дейностите е да се изгради и въведе в експлоатация слънчева инсталация за битово горещо водоснабдяване БГВ, която ще подпомогне увеличаването на потреблението на екологично чиста енергия и ще намали потреблението на твърда и неефективни източници на топлинна енергия. Слънчевата енергия е чиста и възобновяем източник на енергия. Използвайки слънчеви панели за загряването на водата, ще намалим зависимостта си от изкопаеми горива и ще допринесем за намаляне на емисиите на парникови газове, което води до по-устойчив и екологичен начин на живот. Тези две описания виждате ги в първите две графи. Изключително важна е следващата точка, свързана с начина на изпълнение. Още веднъж искам да повторя, че в коментарите под самото видео ще имате възможност всичките тези текстове да ги копирате, ще бъдат позиционирани там. Метод на изпълнение на соларната инсталация за битово гореща вода, включително няколко основни стъпки. Ще се спра в основните стъпки. Виждате, че към всяка от стъпките има и подточки, в които ще ви помоля в детайли да навлезете вие, след като изгледате видеото. Първата стъпка е планиране и проектиране на обекта със съответните му подстъпки, които са 1.1, 1.2 и 1.3. Втора стъпка е снабдяване и подготовка със съответно две подстъпки. Трета стъпка е монтаж на слънчевите панели и компоненти. Четвърта подстъпка електрически и ВиК връзки. Пета подстъпка тестване и въвеждане в експлоатация. Шеста стъпка документация и обучение. И седма последна стъпка е свързана с гаранционна и извънгаранционна поддръжка. Тези текстове всичките може да ги намерите в коментарите под видеото, откъдето да ги копирате. Естествено, тук ви съветвам да се свържете съответно с компании, които изграждат такива инсталации и още веднъж да прегледате тези стъпки. Ако някой от тях има някакви допълнителни неща, които искат да добави, естествено това е темплейт, който предлагам за вас. Последната графа, която е с изключително детайлен текст, е необходимо да се попълни, са резултатите до 3000 символа. Слънчевата енергия е безплатен ресурс в сравнение с традиционните системи за битово гореща вода. Използвайки силата на слънцето чрез инсталациите за битово гореща вода, ще намалим значително текущите домакински разходи за енергия и ще постигнем дългосрочно спестяване на средства. Текста долу можете съответно самички да си го изчетете и да го разгледате, отново ще бъде в коментарите. Следващата важна точка е месец за стартиране на дейностите. Важно е да споменем, че ако помните, бяхме посочили 12 месеца за изпълнение. В втория месец за изпълнение стартираме тези дейности, които сме описали, и тези дейности сме възприели, че ще продължат 4 месеца.
Виждате, че след като нанесеме тези, ще направя пред вас нанасенето, за да видите как се променя и таблицата. В момента, в който нанесете тук 2, а тук 4, виждате как светва в синьо, че от втори месец, в продължение на 4 месеца, ще се извършват доставката, монтажа на слънчевата инсталация за битово горещо водоснабдяване, включително техническото въвеждане и пускане в експлоатация. Виждате, че има поле свързано с стойността. За него то се попълва автоматично от самата програма, като стигнем до точка 5, която предстои също да попълним до няколко минути. С това приключихме и с точка 3, така че след малко стартираме с останалите точки. Точка 4 изключително бързо ще минем през нея. Нищо не е необходимо да попълвате, тя е изцяло попълнена от самата система, така че тук няма нужда от вашата интервенция. Затваряме я и преминаваме към точка 5, една от важните точки, свързана с бюджетирането на самия проект. Тук ще минем в детайл по всеки един от редовете, за да се запознаете къде какво трябва да попълним. Така, сега ще минем през попълнената таблица. В първо римско разходи за СМР, първа точка доставка, монтаж на слънчева инсталация за битово горещо водоснабдяване. Върху самата тази точка не може да щраквате, така че е необходимо да създадете или да добавите допълнителен ред, който аз направих като точка 1.1. Там изписвате, директно може да пишете в самият правоъгълник, доставка и монтаж на слънчева инсталация за битово горещо водоснабдяване. Събирате оферти от предприятия, или фирми, които изпълняват такива инсталации. Тук като примерни суми съм нанесъл безвъзмездна финансова помощ в размер на 1541 лева и 67 стотинки. Невъзстановим ДДС, което също се финансира 308 лева и 33 стотинки, или общата помощ за този проект, за който кандидатстваме, ще бъде 1850 лева, като максималната помощ, за която може да кандидатствате, е до 1960. Съветвам ви, ако действително получите така оферти на максимума, да си описвате всичките разходи и да кандидатствате за 1960. В примерната апликация, която сега попълваме, е тази стойност. За следващите видеа ще направим също информационна кампания за доставка, монтаж не само за битово гореща вода, за фотоволтаични инсталации до 10 кВт на покрива, където за разлика от тази мярка, която днес ви показвам, не се финансира на 100%, а само на 70%, но стойността пък е доста по-голяма, до 15 000 лева. Съответно има доставка и монтаж на системи до 10 кВт с възможности за съхранение на енергия. За тези две допълнителни точки ще направим изцяло нови видеа, които също ще може да се запознаете в детайл. Спокойно може да затворим полето, свързано с бюджет, и понеже се сещате, предполагам, че в план за изпълнение дейности по проекта имаше една графичка, която беше със стойност 0. Ето виждате, вече самата програма ISUN си е нанесла съответната стойност и там. Така че това е по точка 5 бюджет. След като приключихме с точка 5 бюджет, преминаваме към точка 6. Точка 6 е финансова информация. Както сами ще се убедите, тук няма нужда нищо да нанасяте, автоматично се генерира от ISUN наименование на физическото лице, което кандидатства, безвъзмездна финансова помощ в размер на 1850 лева, собствено финансиране. То е необходимо, когато надхвърлите стойността от 1960 лева. Съответно в случая не сме го надхвърлили 0 лева, и общата стойност, която безвъзмездно ще получите за проекта, ако бъдете одобрени, е 1850 лева в този случай на тази апликационна форма. Следващата точка е допълнителна информация, необходима за оценка на проектното предложение. Отново на страница 9 в информациите, които са описани детайлно какво и как трябва да се попълни там. Сега ще ви го обясня и нагледно. Тя съдържа две основни графи: брой лица, които ще се възползват от инвестицията. В този случай
Моето семейство се състои от 4 човека. Тук ще попълним 4 души. Вид на неефективния източник на топлинна енергия, съответно отново тук са описани печка, котел или камина или други. Ето и попълнени двете графи. Лица, които се възползват от инвестицията са 5. В жилището се използва неефективен източник на топлинна енергия, печка на въглища. Така че това са тези две графички, които трябва да се попълнят. Последната точка, която е необходимо също да бъде попълнена, основна такава, е прекачени документи. Тук има изключително много документи, пълномощни и всичко останало, което трябва да бъде попълнено и включено в апликацията. Специално за точка 8 ще направим допълнително видео, което да помогне на всеки един от вас с детайлно попълнения документ. Съответно имате право също да бъдете упълномощено лице или пък вие самите да упълномощите някой да свърши тази работа, било то приятел, роднина, ваше дете, внук или така нататък. Но за точка 8, понеже има изключително голям брой документи, които се прилагат, ще направим допълнително видео. Надявам се тази информация, която в рамките на няколко минути успях да ви представя с попълването на електронния формат, да е от ваша полза, и се надявам до тук, ако има някакви въпроси, да пишете в коментарите, за да може да отговаряме на тези въпроси. Съответно, след като направим видеото за точка 8, прикачените документи, ще ви покажем и с електронен подпис как самички може да подадете апликацията. Продължаваме напред и с другите видеа.